Сега записваме рецепта за специална напитка. 2 кг, аз под се сетя, тя ще ме коригира. 2 кг брашно, 1 литър прясно мляко, 2 купчета мая и една винена чаша олио. Точно така. 300 мл. Това всичко се замесва, а маята отделно, маята предварително с малко захар се оставя и сол, малко топла водичка и се добавя малко брашно, като започне да втаса. Не, цялото се прави на каша и тя става втасва кашата. Да, остава се на топло. Не, така. И се излива в... И после почваш да го месиш, да. В сместа и с лъжица. Ако не ти стигне, защото може да си го сложиш. Да добави. Вече да се добави. Така. Тасва. Така. Сега вече най-важно. След като тасва, измесва се. Значи как е топката, леко я разплескаш като мекичка и събираш краищата да стане на топло. Отдоле слагаш, пасиваш краищата. Значи всички ъгъли... Като детелинка и я смяваш отдолу. И като втаса вече в тавата отделно, едно пакетче масло от малките, едно яйце, една лъжица брашно и лъжичка сол. Това нещо се разбива. Значи, да разтопиш маслото. Това нещо го разбиваш и се маже всяка топка. Значи самото масло Планини. това, ама става битката, може да ядеш 3 дена. Утре ще умеса. А как се казва? Питка Маринка. Утре ще правим питка Маринка. Маринка Утре или Маринка? ще дойдете да си купите Маринка.